Карибски пирати момчета, оригинално от най-щастливата и горда майка. Карибски пирати! Карибски пирати! Карибски пирати! Карибски пирати! Йошо! Хай! За шефката! И така, много специален поздрав за цялата фамилия. И така, фино кани цялата фамилия на хорото. Цялата фамилия на бате Фило на хорото. Карибски пирати и фамилията на Деси. За нейния принц, нека да бъде жив и здрав. За най-усмихнатата майка! За Деси! А най-вече музикалните поздрави за тях. Со, со, со! За всички гости! За Деси и за бате Фило. Най-вече за абитуриента, за Мечо. Деси! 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 Айде, басина! Представям най-добрия в тежка категория. Град Сливен, Милqtin, шампиона, Милqtin Агамичи. Я шага. Ah.
Ари, ако обича, Данко! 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 Ари, сега! Ари, сега бащата да поведе едно хоро, после да се готви Чичо Данко! Добре! Азе! Ари, мине! Ladies and gentlemen, най-добрият саксофон на Балканите, Миладин, Милати. Бързи, бързи, бързи! За целото племе. Хорото. Айде, Данко! Айде, хорото, брат ми! Пристига една голяма пана от Марианката за Бата Билю, за неговото семейство, най-вече за абитуриента. Соло! Бате Данко, Данко, чичето, ако обича да заповяда да поведе хорото и неговото семейство, той още посреща гостите. Айде, продължава бащата! Я ще бате Филио! Казваме добре дошъл на Ибрам Мука, оригинално. Айде, батунец! Чао! Айде сега сестрата да поведе. Айде, Дани. Айде,
сестричката, с най-готвения абитуриент. Замечал!